Вие сте с европейци. Предаване за хората, които променят Европа. В последно време се говори много за иновации. Или по-просто казано, това са модерни решения на проблеми, които имаме тук и сега. Всякакви проблеми. От това как да се замени скъпия заради войната газ, до това как да не губим време и нерви в търсене на място за паркиране, а с приложение в телефона си да го открием на секундата. И колкото повече намираме нови пътища, толкова по-бързо Европа ще изпревари конкурентите си – Китай и Съединените щати. Затова Европейският съюз търси технически и научни гении. Новите Айнщайн, Тесла и Мария Кюри. Над 1 милион души ще бъдат обучени в технологии на бъдещето и надеждата е сред тях да има много таланти. А Европейският съюз ще инвестира поне 10 милиарда евро за революционни идеи на учени от различни европейски страни. Но не всичко е пари. Къде живеят големите откриватели? Кой и как ще ги намери? И колко от тях са българи? Много въпроси. А отговорите ще ви дадем сега. Не съм забелязал България да има лош образ в Европа. Не. Проблемът е, че няма почти никакъв образ. Стои малко в страни от другите европейски държави. Затова ми се иска да сме мост между страните, които са далеч една от друга. Никола Бриен, шеф на най-големия стартъп инкубатор в Европа. Идването му в България е по покана на Българската стартъп асоциация и е с една цел – да провери струва ли си тук, в Източна Европа, да бъдат инвестирани милиони – 24 милиона евро за смелите идеи и на българите. Винаги ще си по-беден от някого. Трябва ли това да те спира да си амбициозен? Не мисля. Срещи, срещи, срещи. Бриен пожела да провери какво може да се получи в тази част на света. Впечатляващо е колко големи експерти сте вие, българите, когато става въпрос за технологии. Имате едни от най-добрите експерти. На световно ниво са. Но ви куца амбицията. Това, което малко ме дразни е, че тези невероятни специалисти не се превръщат в създатели на стартъпи. И точно за това съм тук, за да може през следващата година да открием програма, в която тези хора да създадат своя компания. Но не е някаква компания на средно ниво. Искам тези хора да успяват на континентално ниво. Искам да им спестя време и пари. Знам, че да създадеш стартъп може да е много болезнен процес, особено ако това е първият ти стартъп. И е много важно да има мрежа от хора, ментори, които да ти помогнат, защото вече са минали по този път. Ако те сложим сред такива хора, те ще ти помогнат да си спестиш някои грешки и ще ти спестят много време и много пари. Никола Бриен говори за стартъп инкубатор в България. Място, в което хората с идеи да помагат един на друг, за да увеличат мащаба. Това искаме да кажем на българските ни приятели. Създайте стартъпа си тук, в България. Страхотна страна е. Има много хляб тук, но се качете на следващото стъпало. Не искаме българи, които да създават български шампиони. Искаме българи, които да създават европейски шампиони. Да стигнат до френски инвеститори, да бъдат забелязани в Германия, в Англия, да решават проблемите на света, а не на своята страна. Ако правим иновации само за да кажем, че сме иновативни, това е безполезно. Ако е само за да сме богати, това е безполезно. Трябва да решаваме конкретните проблеми на века. На един континент сме. Или заедно ще се провалим, или заедно ще успеем. Да решиш проблем на века звучи смело, но една българска идея е точно такава. Ето я.
Говорим не за грамове, не за килограми, а за тонове. Над 670 хиляди тона храна се изхвърлят всяка година само в България. И Сиси е първата българка, която не само говори за този проблем, а е започнала да го решава. Около 100 милиона порции годна храна от заведенията в страната се изхвърлят годишно. В рамките на по-малко от година и половина сме успели да спасим над 600 кг храна. Сиси и екипът ти създават платформа, където заведения и магазини да качват тези порции с храна, които към края на деня са останали некупени. Така всеки клиент може да спаси една порция и да получи вкусна вечеря. На нашия сайт може да намери вкусна, качествена храна, която не е била продадена в определените за това часове. Предложенията, които даваме в повечето случаи са приготвени в деня и се купуват за деня. Това е напълно годна, вкусна храна от наистина много добри и качествени места, които са изпитани. Пробвали сме ги, били сме техни тайни клиенти, без те да знаят, поръчвали сме, видяли сме какво работи добре, какво не. Близо 100 магазина и ресторанта у нас вече са се доверили на тази идея. Готвят, снимат, качват и някой от другата страна спасява храна, която не е за изхвърляне. И по-важната част от тази вкусна стартъп идея е, че в рекламите за нея не става въпрос само за ядене. Клиентите знаят, че вечеряйки с тази платформа, решават проблемите на века. Искахме да им дадем един продукт, една платформа, която да е повече от поредния инфлуенсърски канал. Да не е просто една красива снимка на храна, без всъщност да има нещо зад нея. Целим да я запълним със смисъл. Наша цел е да покажем, че с малките стъпки, които извършваме всеки ден, може накрая да направим наистина една по-голяма крачка заедно всички. Това е една от идеите, които са се качили на европейско ниво и е получила инвестиция от 50 000 евро от български фонд, чиято дейност се съфинансира от Европейския фонд за регионално развитие. Един така трамплин за нас, който със сигурност ни помага да разширим екипа, да дадем възможности на млади хора в екипа да се присъединят и всъщност за тях пък ние да бъдем един трамплин в бъдещата им кариера. Абсолютно смятам, че има много български идеи и български предприемачи, в които си струва да се инвестира, тъй като без подадена ръка е много трудно сам да успееш да преминаваш на другото и последващо стъпало. На същата географска ширина една друга идея се запътва към първото си стъпало и чака да бъде забелязана от още хора, за да бъде полезна. Разработвам игра за трениране на хората, или това е дигитален тренажор, който хората да могат да използват за малко време, тъй като вече хората имат не толкова много свободно време, за да развиват качества като бързи рефлекси, гъвкаво мислене, отборна игра и интуиция. Видеоигра по-различна от всички видеоигри. Нещо като фитнес. Когато отиваш на фитнес, ти имаш строго определен план, който да следваш по принцип. Имаш строго определен период време. Ние не искаме тази игра да ангажира човек, искаме тя дори да му напомня колко време отнема от деня му. Ние не искаме трениращия да влезне вътре в играта, ние искаме той да влезне вътре в себе си, т.е. самата игра да го насочи към него самия. Трябва да има един период, 10 минути или 15 минути, в който той да развива определени качества, да се прави анализ на тези качества и така той да види какво е развил. Играта на Теодор започва първите си тестове. Налага се използването и на лявата ръка. Не случайно. Залага повече използването на по-слабия крайник на лявата ръка. И за друго е помислил Теодор. Как с играта си да помага на хората без да пречи на природата? Видеоигрите са едни от тези програми, които използват най-много електроенергия, най-вече заради това, че трябва да рендерират, да изобразяват целия свят. С това ние сме поставили тази цел да разработим играта с наш игров двигател. Този игров двигател е така направен, че да използва по-малко електроенергия.
Цялата тази идея е още прясна и Теодор е прясно завършил техническия университет, но продължава да се връща там, защото там е започнало всичко. Там е подкрепен за първи път от преподавателите и от студентския хъб. Технически университет ми даде не само знания, но и сериозна мотивация да вярвам, че науката в България съществува, може да се развива. Мисля, че това е най-важното на един университет да дава. Тази мотивация, вдъхновение, трябва да търси какво го интересува студента, така че да може да го вдъхнови. Мисля, че това е основната задача на учителя. Играта му не чака, а вече търси следващия трамплин. Европа подкрепя подобни проекти с бъдеще. Над 5 фонда с милиарди евро бюджет инвестират в нови идеи. Теодор инвестира време в своята и може някой ден да получи до 50 000 евро, за да я разработи. Ако я превърне в малък бизнес, може да бъде подкрепен с $500 000 или дори 2,5 милиона евро. И така идеята му да стане не национален, а европейски шампион. Тази игра на големи планове не го плаши. Не го плаши загубата и не търси непременно лична печалба. Но не знам защо много обичаме да се съсредоточаваме само върху това, само върху печалбата. Забравяме идеята, защо изобщо сме започнали да играем. Може да се окаже, че дори ти ако загубиш една партия шах, например, може да се окаже по-полезно за теб. Ако ти възприемеш тази идея, да подобриш себе си, да осъзнаеш, че си загубил и да видиш какво можеш да подобриш. Да подобрят света. Това е желанието на Никола, Сиси и Теодор. И това е съвсем възможно, ако рискуват и вярват, че с всеки следващ ход големият успех е по-близо. Следващият път ще видите светът от високо с автожир. Уникален апарат за летене, проектиран от българи. Как една мечта полетя, като използва 100-годишен метод. За още интересни истории последвайте ни в социалните мрежи и в сайта на предаването Европейци.